Владо ще е най-голямата Лили Иванова. Неделя 20 часа по Нова. Наслади се на живителната свежест на алпийската природа в собствения си дом. Мини Медоу. Поръчай да ти доставят билкова полянка от планините на Швейцария. Или просто опитай Рикола, живителната сила на 13 билки от швейцарските алки. Рикола! Да посрещнем Великден заедно. Добавете нови вкусове и цветове, подарете щастие и емоции на любимите си хора. Желаем ви светли великденски празници. Била винаги до вас. Чуй балончетата. И тази от Девин не само е пълна с минерали, а и с балончета от естествен произход. Газирана минерална Девин зареди тялото си. Болите гърба, болите кръста. Не можеш да се наведеш, нито да се изправиш. Няма и помен от нормалния живот, който някога си имал. Не си сам. И ти като милиони хора на всякаква възраст страдаш от мъчителни болки в гърба и кръста. Имаме нещо за теб. За всички като теб. Просто, бързо, лесно, ефективно облекчение. InstaLife е ново поколение акупресурна терапевтична наколенка за мигновено облегчаване на дискомфорта в долната част на гърба. По целия път надолу по седалищния нерв, до седалището и чак до долната част на крайниците. Наколенката InstaLife подобри качеството ми на живот. Отново се наслаждавам на ежедневието си. Лесно е. Сложи терапевтичната InstaLife под коляното си и стегни с пристягащите ластици. Меката 3 см възглавничка масажира нежно акупунктурна точка в средата на мускула на прасеца. По този начин прекъсва пътя на болката и ти носи незабавно облекчение. Вече можеш да се изправиш спокойно. Време е да си вземете терапевтичната наколенка InstaLife и да приключите порочния кръг. Побързай! Сега е само за 39,90. Изправи се спокойно и бъди активен на всяка възраст. Сега ви предлагаме и нашият промоционален пакет за активен живот без болка. Терапевтичната наколенка InstaLife и познатата на всички ни хранителна добавка за здрави стави Helix Original. Само за 59,80. Вместо 79,80. Специална цена до края на месеца или до изчерпване на количествата. InstaLife плюс Helix Original. Само за 59,80. Спестете си 20 лева незабавно. Време е да си вземете терапевтичната наколенка InstaLife. Поръчайте я бързо и лесно на телефон 02-437-2277. Направете бърза поръчка на tvbutik.bg или купете от нашите магазини в София, Пловдив, Варна и Бургас. Вече и в Русе, на улица Константин Иречек 26. С карта, която пести пари, пазаруваш и трупаш точки, а точка по точка купон става. Тази седмица с Kaufland Card събирай точки с Panettone Cake Mania 500 грама за 6,49 и Каменица Кен за 1 лев и 5 стотинки. Възползвай се от отстъпките и при нашите партньори. Виж ги на Kaufland.bg. Поглъщане на лошите миризми! Скъпи, има прев начин! Новият Brev Color Active, който блокира миризмите. Синя почистваща сила за свежа туалетна до 30 дни. Премахва лошите миризми и освобождава свеж аромат. Ето това е свежо! Новият Brev Color Active, който блокира миризмите. Когато Бони Шпек сандвич е с 50 грама повече на същата цена, имаш много повече сандвичи. А това е много повече енергия, за много повече преживявания и още повече за споделяне. Повече Бони Шпек сандвич. От Бони предпочитаме месо. Лили, готова ли си да влезеш в страната на чистотата и свежеста? Защото само там има прекрасни аромати, неподправена мекота и цветовете са ярки и наситени. Дрехите са чисти, а тъканите защитени, за да сияеш в пълния си блясък. Повърхностите са добре почистени и снежен аромат. Можеш да видиш образа си в огледален блясък, а сетивата ти да плуват в приказни благоухания. Потопи се в магията на Лили Дрогерие. Като малка обичах да оставам в леглото на родителите си и да мечтая. Сега имам своя матрак Фаворит Нова. Така красив и удобен и жив. С грижа за всяка част от моето тяло. Матрак Фаворит Нова Ортопедик. А само сега с цели 30% по-добра цена от ТЕД. Избрано от потребителите като марка с най-добро качество на българския пазар. Има черен душ. Като телефон ли изглежда? Ало, дечи! Дечи!